къде Анджи? Бой с възглавници ли има, бе, Вале? Хой там с бой с възглавници. Хайде и при тия, виж ги как се бият. Да, бой с възглавници. Тайни на кланица се пожари. Оооо, как го налага Анджелина. Само не го ударят, не да отпиеш, да не пръкат от легото с нея. Ей, ще ми се сипете възглавниците, няма да има на какво да спим. Ще купим ли? Добре. Еба ти компютърния клуб. Аз не съм зависи само на вас. Аз не съм зависи.